Здравейте хора, аз съм Crazy Gamer и сега ние правим ревю на PureBG. И да започваме. Да гледаме всички сървъри. Натисни табелка за да влезеш в даден сървър, Soulplex България, Soulplex България. С компас можеш да избереш сървър, в който да играеш. Добре, първо е Skyblock. Добре, това е мод Skyblock. Ще отидем на спална. Soulplex и тук пише колко човека са. Вече са 11. Skyblock тук. Това са Skyblock PvP. Да, тук. Спомня ярам големи. Така си ме правиш. Исланд. Гледаш как си правиш Исланд, просто скачаш на. Или, ако не ти се пише, просто скачаш на този Pleasure Plate и влизаш тук и PvP-то. Има китове, аз съм ползвал някой от тях. Долу е дупка. Добре, тук има ли варпове? Да, има варп PvP и PvP 2. PvP 2 няма да го гледаме, защото всички виждат какво е ето за PvP. Ева разбини чегова. PvP арената мисля, че е в ето това. Шопа е тук. Добре. Admin Items. Тук си купува седло. Добре. Blaze родове, Enchanting Table, TNT, Ender Pearl. Bike Hopper, ой, Hopper е 22 000. String, добре. Locket 25. Instant Steel и Diamond Armory. Тук се продават Redstone системи. Не са много скъпи. Цветя, фиданки и всичко. Бере. Саплинг. Не знам това какъв саплинг е. Това беше спрус, пирчи и така. Мисля, че е джунгов, не съм сигурен. Добре, Gunpowder и така нататък. Няма да го времето с казване на шопа. И филуартове има PvP 2. Добре, това е PvP 2. Имам множество капани и дупки. И така си. Доста е хубаво. Имаме на Warp евент. Дето се правят евентите от 8 часа. Над табелката е мега чест с най-китайки ми. В момента явно няма честове, защото няма евент. Евента мисля, че е от 8,5 или 8. Не съм сигурен. Добре, Warp PvP. Да го разгледаме. Добре, мога да напиша Warp PvP. И това също е Warp PvP. И Warp Shop. Нали, както го видяхте вие. Сега отиваме в лобито. И отиваме на креатива. Добре, ще гледаме креатива. Това е един под. Сега ще правя град. Тук има Warp Build. Invalid World. Добре, се тая. В креатива някакво толкова за разглеждане. Skywar. Добре. Спомням ви ето тук. И скачате, има доста мапове. Мисля, че е около 50 мапа. Тук си купувате неща. Си купуват с пари, а не с точки. С точки. Аз имам 194 точки. Да, това е равно скоро. Тук няма ларпове. Имаме на лобито. Добре. Quake. Често казвам, не знам какво представлява това. Добре. Листе в арената, да. Join me на Redwood. Добре, не знам какво е това. Защото Quake е земетресение, има точно Quake. Не знам как се превежда. Сега ние отиваме на Survival. О, Pure Hate. Ето Pure Hate.
креатива, Skyward, който сега ще гледаме и Survival. Има Warp End, тук има Enderman и мисля, че няма рез. После, по-късно може би ще проверя. Warp Food, където тук се спават животни, но в момента явно няма. Не са се спалнали. Имаме Warp Mob Arena. Mob Arena. Те не знам как точно работи тази Mob Arena. Би трябвало да е някакъв октопод. Доста е хубаво. Именно Warp, Nether или накратко Ада. Ада е абсолютно изгрифен, много хора са се лигавили и ще се питам Пюра да го пресне. Добре. Warp Shop. Какво продава тук? Buy Shop, клик. Трябва да го цъкна, нали? Да, 8000. 3. Breaking 3 Protection 4 Bat. Да, това са Thor Sword. Unbreaking 3, Smite 5, Черна Spec, Model 2, Ulti 3, Fire Spec 2, Boss Sword, Fire Spec 2, Sharpness 5, Iron Man, Chest Plates, Hawkeye. Добре. Тук се... Добре. Enchantment Table може тук да се ползва и е ресното. Добре. Warp Wild. Добре. Какво би трябвало да е Warp Wild? Честно казвам, аз не знам. Какво е Warp Wild? Кликни Warps. Да, тук да видите Warp-овете. Добре. Добре, гледахме Minecraft. Добре, това не знам какво е. Това е някакъв... Да. Прилича доста и мисля, че е същото като лобито на PvP България. Добре, това май е същото. Не, малко по-различно. Спална е същият като PvP България. Принципно е авка зона. Да, ето е нашия човек, който не го познавам естествено. Имаме лобито и също така имате серверите, къде хайдете плеерите. Трябва да се науча да говоря английски. И тук са ви петовете. Между другото, Ender Dragon и Уидъра са по-специални неща. Добре, мисля, че това ще бъде от мен. И ще се видим следващия път.